Агенция Пътна инфраструктура одобри дългоочаквания ремонт на участък от републикански път 297, околовръстния път на Добрич, в участъка малко след разклона за село Врачанци до кръговото кръстовище за генерал Тошево. Ми гледайте пътищата какви са, искат винетка. Винетка, данъчно всичко. Целият път е разбит, разбиваме ми си колите. И на майстор после. И винетки и всичко. Дейностите включват ландшафтно оформление, полагане на нови асфалтови пластове, подмяна на ограничителни системи, пътни знаци и хоризонтална маркировка. Финансирането е осигурено от правителството на Република България, като средствата са от държавния бюджет. С цел осигуряване на нормална проходимост, участъкът от пътната връзка от село Козлодуйци до Врачанци, който не е включен в заданието, ще бъде ремонтиран поетапно със средства от годишната задача на областно пътно управление за текущ ремонт и поддържане. Дейностите ще започнат през този месец.